Бивай здрава! 70 лева! Живи и здрава! Каканушка! 100 лева! 100 лева! Жива и здрава! За Чичо ти Наско! Може! За Наско Папатето и за Кака Симаца! За Наско Кайгер! За най-добрия на тапана! Росен, малкия башнята, 100 лева, жив и здрав. Ощилен ли? Кайки ли? Какво? Казвай. Дай музика. Айде, дурак, айде. По-руски означава дурак. Лачо чао. Кючепи, дай. Отрънча шампиона за най-красивата и най-хубава майка. Това е Галя рожденичката, жива и здрава да е. Секунда, само секунда, може? Ачта за лекица. Скайджампе си. Добре ли? Заповядай. Давай. 20. Шукин фамилия, дай музика!
трябва да се състравим. Живе здраве. Дами и господа, хубавена и красо. Кобордин, кобор. 200 лева живи здрави, 20 точки за оркестъра. Живи здрави. Заповядай, кака. Венета и Румен, това е дещеличката на кака има. 100 лева. Нушка и Гогата, 120. Васко и Рамизенко Петрич, 100 лева. Авен, авен, ди казори, демте джантуминг, авен. Канашоло Петрич, фата и селето 200 лева. Ако да авенка баш ова сома един, авенка ти, авенка ти. Караджата и Мая! Нарален ги джанен со шайки, ал. Ама, сутече, ал. Те ме рапто ме джиме. Караджата и Мая, 100 лева живи, драми. Дайте един янкълче за най-якия тук, най-яката фирма. От папето, от шампиона за малки най-красиво семейство. За младите чорбажи и за патроните. Един янкълче. Живи здрави! Продължаваме станете гости на Парна Крам, а то са на Айден. Кого си? Трънчовите лакерави са. Шампиона, това е малкия Иля, не капитано, по-малкия генерал. 120 лева живи здрави! Заповядайте, младоженци. От папин Шамари, негда супруга, за малки най-красиво семейство, за патроните, за Кирен компания от 100 човека. За Кирен Кмето шампиона. Бади, 100 лева жива и здрава. Бариле Метрин Чаве, окей. Ми, от Жергъня. Бариле Меча! Barili mi yarka, barili mi familia mamaya, upapaya, amali chirmanche midai, amali chirmanche moda, chora sodi janamdei. Nasi, talo papi samo za kmeto za kire, като кмето кире няма се ражда втори, и ако се ражда такава майка не повтара, жив и здрав да си шампион. Е, рави, не, рави, не, мабрал! Можимо, можимо, можимо! Thank you.
Ирина. Най-красиво семейство за своя син Мирчо, шампиона, за ханчолата и за цялата компания от 100 човека. Добре, оркестъра. Продава се майко. Опой се и за маяките комши. Росица, 50 лева! Oh,
Ти са са най-добрите комши, живи и здрави да сте, живи и здрави! Сашо, 100 лева, Майя Яне, 100 лева, Танчо, идем да съпруга, 100 лева, продължаваме старите гости, дами и господа, Коцата и шампионите. От Коцата идем да съпруга, за малки най-красиво семейство, за сватбарите всички прекрасни гости и компанията от дясно 100 човека. Живи и здрави! Дай и музика, Кьочека вас, Зенгина вас, всеки скандрало, ми съм патроничен, сало съм баросо. Всеки скандрало, ама и стай първа! Василий, то съм мога. Това извинявам се, 50 лева, окей, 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 окей. Сома Гимон, 100 лева, живи и здрави. Ай, вас и Златко Петрич. 120 дикал. Жанавте кина до едно. До едно жанавте кина. 120, живи и здрави. Продължаваме масата от ляло. Леша. Ти си мълчи, то че е кора на жанес ли кала на каза? Мате холял ме дойда. Одебел и най-баро, Сарете Джанел. Един я кърче, Мустафа Ферус. Ферус Мустафо. Яша. Маманка, 100 лева, мана, 100 лева, живи, мани.
Тодора, живи здрави! Селин и Нора от Петрич, Орли, 100 лева, 120, извинявам се. Котово, котово. Емил и Майя, 50 лева, живи здрави! Орли, ако ти. Това е наш гост от Петрич, жив и здрав, 50 лева. Заповядайте, министри. Камелио, капитане. Ей, капитане, искаш ли да ти разкажеш? Тя сума на Салоники. Ре! Билка и Каначата, 100 лева. Алай! Там как гос погрызи, а подожди макри нос. Зарыв один, что стали ваши гидрами. Кто там пражи, сто бар любей не буду супруга, сто лава. Я сума на Салоники, ты я сумми беду вора, ты я сумму баке бартар, ты я сумми галапаргаш, ты я сума на Салоники, ты я сумми беду вора. Я с дуба кемата, я с гемела мама. Кабелинка ты на Ростове, стой, пересетова. Иду и пата, стой, пересетова, ваши митрами. Перенондаши, είναι γνατίας πρωταλετών Σαλονίκος. Να σου δείξα και την καμάρας και κάτω πήγω στο. Живи здрави! Морека Замбеки, бакарно ли парем текиля волману Замбеки? Наш Тимо, караван цело гили караван. Алло! Джанал, джанал ми пе. А ще му хаси музика. 5, 6, 7, 8, 9. Батко Жори, дай го вземей с лупеста, лева, живи и здрави! Живи тут, хара ми се. Окей, явка те боли. Яша. Силвестър Сталоне, Роки. А. Кона 50 лева, живи и здрава. Джанес Вонси Какурсо на коте. 200 хиляди, 300 хиляди или жени? Он със стълнотвам. Накърдим, коло 50 лева. Ако шампиона да било, некой е вон със стъл. Дой му яле! Яша! Yeah.
Yeah.
A violão é pior ou louca? Só mãe. Doi Androné! Sacou você ou na sanjarena, sabe e também, também.
бащата и майката на Булка да подаряват 300 лева и 20 точки за оркестъра Живи и Здрави. Продължаваме. Ярън се. Димо. Димир. Демир. Ярън му. Сал Демернил. За сватбарите нека се живи и здрави. О Моисей Барило и Лизата Овало Порили. Макар Овало Порило и Лиза Стерни. Да. Също ти. Това ключа го ги. Окей. Мария Столева и Агустин Мелебистар, да извинявай шампион. Мари, Мари Неводов, семейство Столева, обен с те. От Краса Германеца и Цецка Германката, за малото и най-красиво семейство, за сватбарите, нека са живи и здрави, Петваленджи, Петенджи, Печавенги, Креки, Фамилиачи, Мае бут за логи, като си логи, а те ли си ли Германия? Некой бъл със това. За бригата за общаците, един я кючек. Айде! Beija do mangue para a drenação.
panatiri na čoro. E che del padre, del padre va. Rita! Завозене на каруца и кон. Ама книжката не знам. Кавайте, кавайте му. Бакерион ти я не спаш. Айда маса. Женки на маса. Thank you.
Thank you.
Yeah.